И здравейте хора, днес ще играем на Battle Royale с Алек. Добре, готов ли си? Знаете, че ако искате, примерно, ако имате Fortnite, ще теглим победители от това видео, ще пусна коментарите и от първите, който напише, че има Fortnite, от първите 10 коментирали ще изтеглим един и ще има шанс да играе с нас. Все пак да напише името си на Fortnite. Алек, знам едно място за кацане. Там обикновено успявам там да стигна до... Ти ли го имаш това на метал? И аз. Малко ще много силен такъв. Много пака. Да бе, там съм маркирал да ви. Къде отнеш, Алек? Ти къде скочи? Къде си ти, бе? Доста си, бе, само това ще кажа. Вземам кола и отивам да те вземам. О? Много ме кефи анимацията на металото, докато летиш. Чест! Чувам чест. Добре, това го взимам. Така. Снайпер, че ще ми трябва. Да. Ти къде си? У мен. Над мене? Да, видях. Але както виж, аз всеки път съм с различна кола. И инвентара ми е пълен с оръжие винаги. Да заредим горивото на макс. Какво казваш? Искаш ли аз ти дам, ама аз имам много. Какво отвърля? Има някаква летяща раничка. Вземи я, ако искаш. Мисля, че лети. Да. Качвай се. О, синче! Аз намерих епик чест. Да, и намерих и това моето любимо. Стой малко. Стой! Внимай да не ми щупиш колата. О? Да, има. Взимай.
Ето всички са бластъри. Ей това, Алек, можеш да... Това има топлинен скенер и примерно ти показва коли и хора. Това ми е едно от любимите оръжия на мене. Добре, на къде я маркираме? Някой град, може би. Този? О, не! Пребих се. Пребиха колата моя. От тук е много добро място, чакай. Имаме щит и тук може да се заспим малко. Чакай. Айде, идвай. Имаме вече къщичка. Само покрив ми трябва. Ама аз нямам материал. Не, имам покрив. Аз имам, не се коси. Ако нещо, аз ще бил. Да, тук може да се застоим. И ако чуем някой, колата трябва да направим паркинг за колата. Да не ни отказваме някой. Да. Е така. Але колата ми е най-важното нещо в играта на мене. Аз си го разбрал, трябваше. Ош, без да искам. Е, тук имаме защита и може да снайпваме от тук, ако искаш. Помне. Къде си, бе? Търсиш хора, бе? Ей, сега идва. Е, тук сега, ако спрем. Ето. Аз съм в къща. Да идвам ли при тебе да те взимам? В града сме вече. Между другото, някой гледа ли Star Wars? Защото сега сезона е така, това да питам. Иди колата! Тая е много яка кола, много е здрава тая кола. И може да използваме много. Сега е някъде меч. Има, може да вземем и това тук. Без да искам. Поне колата е здрава. Нищо, ще стигна. Има нова кола. Има и чест. Я да я разгледаме. Не също сега кола по-здрава зяваме. Чакай малко. Винаги трябва да разрушава старите коли да не мерят. Да.
Аз ли ще карам? Добре. Айде, качвай се. Без да искам, чакай. Качи се на задните седалки да можеш да стреляш по-лесно това. Тунг. Тунг. Ще се отдара в дървото, добре, че мога да карам. Още провери дали още не са взели това нещо, което търсим. Не бе, аз не меч. Такова карта. Там ли е? Ние аз тук проверих вече, да. Чакай, че нещо... Та, кола е малко по-трудно за управление, отколкото другите. Малко по-тежка е сега. Добре, като убие някой, вието свършва, защото за видеята ни оставя малко... Ау, ето. Къде сте, бе? Айде, вечето. Айде, излези. Айде, да трепам. Внимавай, плоче! Убий ги. Меч имат. Добре, чакай само да го взема. Може ли аз да взема меча? Добре, ще си дам едно оръжие. Чакай. Ето. Взимай го това. Да глътна малко. Искаш тази кола взем? Така кола, кога не съм карал. Той човек изобщо не си е отправил колата. Даже и горил не, даже не е заредил какво отношение към колите. Как може? Добре, отиваме, взимаме картата и вие свършите. Като имаме малко време остави. Ей, сега ще ги изкемпа, Алек, на всеки си. Къде са тия? Влачещите карчони. Какво става, момчета? Ей, чакай. И ти ги уби. Картата, взимай я, ако искаш. Отивам да слагам картата. Айде, времето за видеото свършва. И добре, хора, това беше чао от нас и до нови срещи. Тогава бъдете здрави!